Успях да намеря една единствена кола в Пловдив, която си заслужаваше да отида и да видя на място. Нов внос от Япония, на супер малко километри. Надъхал съм се, отивам, гледам колата, брутална е и докато правя тест драйва, на колата изсветва чек. Викам си, айде, то може да е нещо малко, има различни неща, заради които светва чека, дори това, че колата е стояла доста време на едно място може да е. Карам я на майстора, чакам 2-3 часа, майстор ми се обажда и ми казва, колата е за смяна на верига. Колата е на 120 000 км. Не искам да знам какво и се е случило на тази кола за 120 000 км, че да се налага да й се сменя веригата. Той предложи да ми свали 1000 евро, което беше абсурдно. Той я продава на доста по-висока пазарна цена. Не се случиха нещата, колата не я взех и търсенето и мъките продължиха. Реших да звънна на Seven Cars.